Помощник капитанът на кораба Galaxy Leader Данаил Веселинов вече повече от 5 месеца е затворен от йеменските си похитители и разделен от съпругата си Сабина и дъщеря си Соня, които живеят в Горна Оряховица. От 13 години Данаил работи в компанията Стамко, която наема българи за екипажи за търговски кораби. Тъщата на Данаил го описва като сърдечен и много грижовен съпруг, баща и зет. Дидо с мене не се държеше като тъща, като майка. Винаги ми помагаше. Соня имаше нужда от нещо. Соня, дай да те водя някъде, да ме разхожда. Грижеше се много. Той е човек, който разбран, интелигентен и най-вече той ми тежи, че много хора, които вършат грозни неща, трафиканти, хора, които се занимават с трафик на хора, на пари, на жени, на наркотици, на свобода. А те, честни хора, затворени. Похитителите все пак разрешават на отвлечените български моряци да се чуват по телефона с близките си. Чакат вести, чакат го да се дойде, надяват се, като всяко семейство, дъщеря ми много страда. По телефона се чуват на всеки 10 дена. Нещо малко и смешно и тъжно, което ще кажа. Последния път скоро, като се обадил, тя пита как си, нали, какво. И той казал, в момента си правя лъжица от една капачка от безалкохолно, защото са с ръце. По думите на Щерева, близките са във връзка с президентството, Министерството на външните работи, с Международния червен кръст, с посолствата на САЩ, на Индия, с журналисти и организации от цял свят. Дъщеря ми има връзка с някакъв журналист техен, който дава така информация, ходи често там, вижда ги. И казва, че добре се държат наистина. Въпреки тежката и несправедлива участ на двамата похитени българи, близките им вярват, че скоро ще се случи чудо и те ще се завърнат при тях живи и здрави.